Здравейте! В последните 13 класа се запознахме с нужните инструменти, реакциите на маяр, печене, пържене, месо, риба, десерти, сосове, с всичките основи, за да постигнем по-бърз, по-лесен и по-вкусен резултат, когато решим да влезем в кухнята. Най-важното, което ви трябва сега е практика. Само така ще се получи. Не се притесняйте да експериментирате. Кое е най-лошото, което може да стане? Да ядете нещо гадно. Чудо големо. Да ядете нещо странно. Само ако знаехте колко гадна храна са изяли готвачите, докато стигнат това ниво, до което са в момента, пък някои все още ядат гадно. Други две важни качества са увереност и спокойствие. Колкото по-уверени и смели сте в кухнята, толкова по-интересни резултати ще получавате. И най-важното, няма правила, освен тези за безопасност, разбира се. Взимате и се придържате към тях. В рецептата пише 300 грама еди си какво. Сменете го. Сложете 200, сложете 400, сложете друг продукт, който изобщо няма общо с тази кухня. Например, готвиме свинско месо с индийски подправки. Що не? Получило се е друго ястие? Още по-добре, сега вече си имате вашето ястие. Въпреки че се постарах да покрия всички основи, все още има информация, която не съм успял. Това са техники за малко по-напреднали готвачи, като работа с по-хидратирани теста, тесто с квас, торти, темпериране на застройка за супа, техники за приготвяне на различни основи за десерти, храни, емулсии и още. Въобще безкрай са техниките в кухнята. Затова ние покриваме основните тук, а следващите в следващите курсове. Аз съм Андрей Андреев и това бяха основи на готвенето.